Предложенията на политиците валят едно след друго, а въпросът остава – кой и как ще управлява държавата? На редовното правителствено заседание премиерът отправи няколко сложни за анализ послания. Първо се опитал да каже, аз ще пробвам се пак да съставя някакво правителство. А и второто, което се опитал да каже, даже мога да го направя и със Слави Трифонов. Трето нещо се опитал да каже, между редовете, опитал се да каже, аз печелих изборите, сега ще ви видя вас какво ще направите. Аз дори да не мога да съставя правителство, ще ви оставя вас напред, да вършите трудната работа, да правите коалиция Орел, Рак и Щука. Опит за отдаване на депутати на концесия, за да се състави кабинет, сме виждали неведнъж през годините, коментират анализатори. Доколкото успяваме да видим в социалните медии, дълно да не е партенка, ама така е говорил пролетта на 2013 година. Практически коалиционно управление, ако някой не си плюе на сората, не е възможно. Значи единственият начин е да се опита експертно правителство, идеята, която Бойко Борисов предложи, но през неговия мандат това не може да получи парламентарна подкрепа. Експертите са категорични. Почти всички партии не искат нови избори. Скорошни избори няма да доведат до съществено различен резултат. Обществото е силно поляризирано. Да, с лек превес на тези, които са против досегашното управление, но недостатъчен, за да имаме едно спокойно и балансирано управление. Въпросът не е това дали ще скъпи или евтини изборите. Въпросът е дали резултата ще бъде различен от този, който сега виждаме. Промяна на ситуацията трябва да има, за да се избегне тежка политическа криза. Ако поседи още малко така патова ситуация, хаос и стане, да речем, още някое друго по-късно убийство в София, хищина са малко хората, които казват, я да връщаме още от същото. Анализаторите допълват, нареждането на политическия пъзел зависи от народните представители.